чуем какво ще заяви. Победа. Коментара ви за двубоя, получи се и наистина така дерби, ако може да го обявим, но второто време, че Ботев малко бяха по-плахи в началото. Ами наистина се получи дерби матч и сме да твърда, че отбора на Ботев заслужено победи. Да, неприятно играхме добре, но изтървахме след първия гол да отбележим и втори. Принудно също имахме чисто положение. След 1-0 Анисе имаше 100% положение за гол. И второто по време, след като започна, Веняни отбеляха гол. Може би там леко се стъписахме около 15 минути, но след това всичко си дойде на мястото. Здрав и хубав матч. И важното е, че Ботев спечели 3 точки. Коментара ви за две спорни положения, дуспата и червения картон ще подадем и констатация. Има ли смисъл? Ами да има, няма, ние ще я подадем. Значи, ние като ръководство и като клуб искаме само едно и едно да съди, да свират това, което виждат, но явно не им се иска това, което виждат да се свири. Затова ще подадем констатация. В интерес на истината сега детски матча да го направи Хикс. Колкото и смешно да ви звучи, но преди 3 дена ми звъннаха и ми казаха, че това ще бъде... Много отбори имат. Сигурно имат много отбори, но според мен е така. След като ни даваш дуспа и ни даваш червен картон и след това има втори жълт картон, че някъде нещо има. Не съм обаче човек... Няма да кажеш кои отбори. Естествено, че няма да кажа. Ама ги знаеш, сигурно. Естествено. Добре, как ще подходи Ботев към двубоя с Локомотив? Както всички двубои останали. Стоилов каза, че може би малко футболистите така ще си повярват. Защото все пак си били ЦСКА. Ами те футболистите трябва да си вярват, защото го показват, че са добър отбор и сега не искам да се връщам назад, защото ме хваща яд колко точки изгубихме и също какви отбори. Така че ще подходим сериозно към този матч и да се надявам нашия отбор да е по-добър да победи. Какво случи горе при трибуните? Имаше няколко пъти напрежение. Нормално е да има напрежение. Това е футбол. Но бутилки полетяха? Бутилки не видях да летят. Влезна ли Ботев в оптимална форма така в най-важния момент в шампионата? Първата част от шампионата. Мисля, че на хубави терени отбора на Ботев показва какво може. Така че ако в България всички терени го говорим, че трябва да се оправят терените, които искаме да дигнем нивото на футбола, но винаги повечето хора това го приемат или едва ли на шега го приемат, но това е истината. Когато има хубави терени, тогава има и футбол. Какво очакваш от Пловдивското дерби? Очаквам да стане един наистина добър матч и пак казвам, дано ние сме по-добрите и да победим. Там определено, че терена няма да е както тук. Ще се опитаме да играем. Нашия отбор поне се опитва на каквито и терени да играе футбол. Чухте Александър Александров.